Дошли в двор 2. Прочкачам си като конче на час. Двор 2. Здравейте, това е Лов 2. Ако се чуете, кой съм аз? Аз съм най-страшния. Добре, не съм много страшен. Сега там има една пума и един лъв. Ако ги убиеш, ще стане жесток. Ето там са. Ако ги виждате. 1, 2, 3. Страх ме! 1, 2, 3. Опа, бягай. Да! Леле, успях да избягам. Ей, затворник! Не се... Град от гащия. Град от листа. Вече съм входил. Не, това е друг. Падам. Град от кофа. Задушвам се. Град от дърво. Тук няма нищо да ми стане. Удавям. Град от гъсна котка. Пропаднах. Сега как ще се измъкна? Град от дърво. Град от злато. Добре, тук нищо не... Град от злато, добре. Вече не ме е страх. Да, не ме е страх. Провали! Добре дошли в... Тичам си като луд. Мъгъл ме падна! Забравих си леприте. Крадец. Ушляпнах си чамар! Ама забравих си леприката. Град от дърво. Забравих си леприката. Пишмам. Мъгъл е. Град от кофа. Не, това беше от... стига бе! Що да твори капака? Град от... Стига бе!